Здравей! Ако си родител на млад спортист, артист, музикант, това видео е за теб. Защото всичко, което казваш и правиш, има значение. А понякога най-много значение има това, което не казваш. Най-голямата грешка – да анализираш играта веднага след състезанието. По пътя към дома, дай им време. Остави ги да се цупят. Не ги поправяй. Просто бъди до тях. И най-важното – обичай ги еднакво след победа и след загуба. Не викай на съдиите. Не бъди страничен треньор. Дай пространство на децата да мислят. Спортът не е само физика. Той е концентрация, фокус, психика. Твоето викане може да им попречи повече, отколкото да им помогне. Ето какво да им кажеш преди състезание. Забавлявай се, играй здраво. След състезанието. Забавлява ли се? Гордея се с теб. Или просто кажете: обичам да гледам как играеш. Да бъдеш страхотен спортен родител не значи да знаеш всичко. Значи да обичаш безусловно. Истинската победа не е в резултата, а в това да бъдеш родител, който вдъхновява, който подкрепя, който обича, независимо от всичко. Успех!